е добре, когато слагаме граници, да подкрепяме с позитивно послание. В смисъл това, че виждаш как тя се чувства отблъсната. Това, че сега ти слагам граница, не означава, че не те обичам и че не те искам. Просто това са граници. Постепенно ние ще свикнем към тези неща. В начало граници се доставят дискомфорт, защото се променя пространството. Но после човека свиква и се убеждава, и страх предизвика. Но после свиква и се убеждава, нищо страшно, той мен ме обича. Мога и да приема. И там вече има като ресурса да приеме граница или няма ресурса. Се търсят компромиси и така нататък. Тоест при вас сега е въпроса да намерите компромиса между вашите потребности. Да намерите нещо по средата. Както ти си казал, да не бъде идеално удовлетворяване на потребности, както в главата така си представя. Няма как. Това е нейният идеал за един мъж с определено поведение. Да, както и в реалността имаш ти, който има ти си. Такъв си. Да приеме, да намери смисъл, ако прави жертва, ако усеща така, че не се удовлетворява, значи честно да бъде това справедливо да тръгне. В смисъл да не се мъчи и да не те мъчи теб, да не разрушава теб с обвинение и критика. И при теб също може би някакъв идеал такъв има, който се сблъсква с реалността. Ние отпускаме идеалите тези, за да бъдем с човека, който избрахме. И за двамата ще бъде валидно относно удовлетворяване на потребностите да разтеглите малко във времето, т.е. очакванията. Човек така е устроен, че на него му трябва определено количество. Примерно да вземем внимание, секс, грижа и така нататък. И това е относно идеала и очаквания. Ние искаме, но няма как да стане. И затова тя своята потребност разтегля, то всеки ден, ако реално гледаме, няма да стане, защото там боледуваме, работа, изморение и така нататък. И за една година, примерно 150 дена. Тоест своята потребност в това да разтегли за цялата година и да направи сметка, нека да бъде за един месец, за 3 месеца, за една година. Не за всеки ден, разбираш, тя как прави сметка за всеки ден и си навива. Малко да има търпение, да изчака, да види как ще се чувства след един месец. Или там, примерно, потребност да прекарвате заедно време. Не се знае как тази потребност може да бъде удовлетворена, но да оставите малко време да се случат нещата.